И Коста хора, днеска си играем на Brawl Stars с Иван Бонев. Както знаете, се е променил. И също, не знаете, преди имаше един безплатен мегабокс. Ето го, който го е взел. И после се падна Колет. Това е безплатен в супа за няколко дни. Ще се падне от кутия. Ако знаете, имам двата стара на Примо и единия гаджет, само другия гаджет ми трябва за Примо. Трябва се апгрейдна Колет. Къде е бит? Хора, ако знаете, аз съм дигнал няколко героя на 20 ранг. Някой на 19, ето е бит. Айде, Ивани. Да, и аз. Чакай, Иван. Аз ще покажа, защото има повече неща от тебе. Чакай. И така. Добре, хора, се видим сега. Иван ще ми казва нещо. Хора, Иво се отказа, след мала не му позволи. Ето го новия Гейл. Сега ще му видим става. И потекнах му да тръгва звезди напред. Той делът е като което. О, това е най-яко. Аз съм ги наредил вече. Но обаче малко не. Аз малко ги наредил вече. Аз не бъда сгубил. Айде готово. Тази нещай. И също това, ако искаш това гледа. Искаш да прави червено. 2400 дема. Това струва доста. Както знаете, като нашия бастар Атанас Бонев има Майнкрафт оригинала. Ние можем да се изтеглим негови игри, които са с пари, ако ги има в неговия телефон.
Ти знаеш, че тати, ако си купи 2000 джема, ще можем и ние да си купим 2000 джема, обаче безплатно. Ое. Да. 2000 ще имаш право за 100 батъл паса за 2000 скина. И колкото си поискаш работи. Включи си. Има нов мод. Аз го стигнах. Ама не е в твой телефон, това е странно. Ай, окей. Пуси. Ще създавам още един свят. Капиш. Както да ви казвам, почти съм си взел сандвичът на закуска. Издавахме с половината бомбони, оставахме само ти, защото... Остава 3 дни до Коледа, хора! Да. Холя, остават още 3 дни до дядо Коледа. Не, това е тъпо. Утре 24-ти бъдни вечер, хора! Ден до бъдни вечер. И 2 дни до Коледа. Не знам, що казах 3 дни. Объркал съм датата. В смисъл, аз мислех, че 24. Аз мислех, че 22, обаче сме били 23. За тая. Ето го хора, моя свят. Да ви каза... Срещате! Това е късмет, О, мага хора, срещате! И аз намерих, като си влязах в света, намерих едно селище. Между другото, обаче Александър го подпали. Не. Не съм подпал никога среща. Един си още в телефона, тати не е. Не, аз като играх на неоригиналния Майнкрафт, ще му подпали селище. Не си спомням. Вие, но... Ти... Но вече не е по номер. Това е Вилиджър. Това е мъртво селище, Това е мъртво селище, това има вещи. XP. Хора, пишете долу в коментарите под клипа на Александър какви съвети бихте искали, т.е. какви, как да го кажа, команди. Какви команди бихте искали да използваме в Майнкрафт поредиците си? Той е тук. Примерно всички команди с команда, нали, главна команда Summon. Когда чупа цалда. Ох, Александре! Сега казва за малко го използвам. Пишете в коментарите също как бихте искали да ви наричаме. Да. Чакай, хора. Холя. Нищо. Те са го граби също. Джакузито ти, само вътре. Кава. Нина, трябва да дърво, да изкопаеш курса. Това ще да изкопаеш курса. Пас. Така съм видял. Не може да се кача. Копай, това ми се за телефона. Хора, между другото, според мен, това селище е едно от най-гадните. Пише, че е най-рядко, обаче аз намерих поне 2. Пък Александър, това ми първото. Не. Тук ще има един чест. В тази къща. Да се ден се го отгаби. 2 диаманта! Хора, за първи път
Габан такъв чест. Направи си меч. Направи си меч. Омага, хора. Това е най-доброто, което на мен за първи път ми са падат диаманти. Имаш кирка даже. Събери метал, го прибери в инвентара си. И чупи малко дърво да си направиш пръчик. И след това с тази пръчка си направи меч. Аз чух котенце. Айде. Не! Диамантите са по-важни. Да, рота флиша може да го оставиш вътре, че може да го едеш. Мога да го ям, обаче... Можеш, обаче просто е гадно за ядене. Да. Рота флиша може да го свалиш в лавата. Не. Кокоска! Да убия. Пили. Това е било меч. Аз мислиш, че е кирка. Има и кирка. Прибирайте се! Има зомбита в къщите ви. Да ви изядат и ви да станете зомбита. 2 емералда. Хора... Александър е голям късметлия, хора. Аз като влязах в такова мъртво селище, нищо не ми се падна. Аз те ще му викам мъртво селище, не знам, защото какво е правилното на това. Обаче, аз като влязах в едно такова селище, нищо не се падна, освен една за дърва или там саплинги, какво е правилното име, освен саплинги и пръчки, други не се падна. С Александър, диаманти, емералди, злато. И той маха по едно сърце. Преди бях направил на това половин сърце, обаче явно са го направили. Александър е това дете и сега не може да се мутне. Yes. Кокошката те гледа. Но обаче къде по някакъв начин кокоските... Шураво пие. Само да ме дълба. Чайте. Тук мисля, че ме е на зомби. Не тук. Александър, на нас знаеш какво не трябва за да снимаме двамата на Майнкрафт? Какво? И най-вероятно хората знаят, че братчета, сестри, които ще се абонират за Александър, т.е. той трябваше да направи светала, да се абонират за мен, защото ние двама сме братя с него и ще гледате от две различни очи, да се постарая поне, да играем двамата в един свят. На Майнкрафт или друга. Но как ще стане? Регистрация в Microsoft. Microsoft? Аз се нямам. Обаче аз за лаптопа си имам. Айде. Тъй, че абонирайте се и за Александър. Да гледате от две различни части с Майнкрафт оригинал в един сервер. И хора, направо гледайте различни видеа, които качваме. Аз, ако искате, ми гледайте в канала. Лайк, subscribe. Да. Не забравяйте никога. И също се абонирайте в моят TikTok. Последвайте. Да, последвайте. В моят TikTok. Анди Студио сигурно се абонират за нас. Не вярвам, те са ютубъри, а ютубърите са конкуренти за него. Той днес съм смятам се на работа. Остават 2 дни до коледа. Обаче съм се оставят и бомбона, нищо. Другото хора, мама и така ми купиха едно... Как се нарича? Един пъзел с шоколад.
Айде! Ханда, филофанда. Ай, пимпи, лаванда, ханда. Чай хора да ни намеря едно зомби. О, май гад, човек! Може да правя портал! Мога! Не, толкова няма да ти стигнат. Мамо? В това селище ми се паднаха 2 диаманта. Ами ще време, бе, он ще... Това е много яко. Краката се обуйте. Аз се загъна сега. Хора, аз съм богаташ. Я пак, че ви да не говори, тук не можа. Хора, аз съм богаташ. Всичко ми се пада. Даже и злато. Можеш от щупения портал да се направиш цял портал, като се падна обсидиан. Само, че нямаш диаманти на кирката. Ами аз аванс мога да взема утре, бе. Аз имам 14 обсидиан. Пък за портал ще трябва само 12. Да. На мен ми се падна такъв ужасен картоф. Исках да взема, но ще взема. Ма не го яш, защото ще Никога. Никога. Да, знам. Става вечер. Где да знам, и аз си мисля там някакво. Хора, аз съм най-любимият. На мен ми се паднаха най-хубавите работи. Не са. Запиша видеото. За първи път ми се падат диаманти. Не. Кога? Хора, следете се още неща. Трябва да видим нещо, какво трябва да видим. И хора, обещаваме с Александър, че след като направим регистрация в Microsoft, първото нещо, което ще направим, да се създадем сервер, да станем приятели помежду си и да пуснем и двамата един стрим на Minecraft или нова. И това ще бъде мега якото. Хора, аз намерих 2 цеста сам и трябва един такова. И ще има поне един час да снимаме. Или 2, ще свърши Александър. 2 часа. Не, мама няма да види. Това си един. Можете да. Хора, аз съм богаташ. На мен ми се пада всичко. Обаче на оцеляване или на кой? На оцеляване. Сега се разбира се, че на оцеляване. Иначе няма смисъл от оцеляването е основна част. Нали? Да. Слагането ги е ротофреш тук. Ротофлеш. Да. Между другото, сега си спомням. Ако дадеш на куче ротофлеш, то ще се нахрани, защото кучето да обичат ротофлеш. Сложно. Да. Това не съм го знал. Но сега вече ги знам. Ицак. Да, Ицак. Ицака так. Ицака так. Ама ги чуя. Лама. Значи ще има специален силен ден. Не, тя е сама ламата. И няма въжета. Не. Още една лама. Да. Ти послушай ли? Напили си меч с диамантите. Меч или мучика? Ама мучиката не мисля, че... Аз искам да ми се падне още един диамант. За кирка? Да. Да мога да цупа обсидиан.
сме видяли много злато, диаманти, такви сработи изкупа. Не съм ги купал. Купа ги, скоро на видео развит, защото в посещение си сбъркаш. Да, по PlayStation. Да. Ми трябва да купим... Да платим това. Да. Ние трябва да намираме Майнкрафт на телефона си игра. Да, но че на PlayStation е по-яко. Ой, ти я! Нинджа. Да, бой. Ами сега се направи вече. Пустиня. Добре, още има и пирамида. Обаче не стъпвай на лавата, защото пирамидата ще се пръсне. Изтилно. Да, обаче следователно и нещата ще се пръснат. Трябва и ако срещне се долу, обаче може да се потъмиш колко. Конче, вихра, конче. Обаче ако му се падне още един диамант. То сигурно ще се падне, със сигурност. И то няма как. Не, още 3 диаманта, човек. Защо? Защото ако ще се пада един диамант, няма смисъл. В една пирамида или ще се падне 3 диаманта, или... Шесте! Ома, какво второто ми шесте? За първи път ми се пада 2 шеста. Ама за първи път... Харамат дълго помер 2 в Майнкрафт. Оу, no, man! Как сте прескочил с другата страна? Да. Това е равин! Може да стане богат много. Или ще чупиш пясък и... Не, пясък. Пясък е много. Да. Значи дърво. И не, то от другата страна. Голи богаташ. Изкочи, това е равин. Нали, Алекс? Трябва да скочиш в това равин, за да останеш. Да. Но не искам. Що? Просто не искам. За първи път ми се падат и сеща. 2 сеща. В един сървър. Тук цат. Ще ги отмазвам. Тук ще ми се падат нещо. Пак гасти. Нещо ми няма. Хора, пише дали искате филмчета на Майнкрафт, като си направим регистрация в Майнкрафт. Защото аз сега ми идва едно филмче на Майнкрафт. Обаче ще се играе само от нас. Не, заставям се. Yes. Игоре? Ма сеща. Игоре ма сеща. Аз ще ви пазя. Мамо, в този сеща ми се пада, мамо. Айде, спорай телефона веднага. Не, защо? Няма защо. Цял ден няма се помня от моята пейчета. Ми се нарисува и рисунката ги може да положи. Какъв? Да. Ма какъв подарък?